Здравейте хора! Аз съм отново Алекс Мей, но този път играме Drakensang. Да. Ти като не играеш, по-добре не говори. Аз играя лиги и ми разбиха колата на топ. Добре. Добре, сега може да ходим на... да се бием. Не се знае. Добре, това... Убих. Умрях. Да, този е същия като моят. Значи ще го продадем. Но ни трябва картата. Трябва да знам къде се намирам изобщо. Защото аз картата обичам да се губя. Да, ето го. Така. Не така. Аз да мълча или да говоря? Искаш ли да говоря нещо? Говори, каквото си искаш. Да, сега хора ми разбиха колата на топа, защото един така, да не чезвам думи, един да се каже, че му оставя самичка да си бъда топ и имам 2 кила и едно умиране. Аз забравих как се използват клавишите. Не съм играла доста време. Разбиха ни една. Сетих се кой бях. Не, аз се връщам на топа. Да. Започваме да не ви се дубне някой. Айде, убиха ни веднага. Това е много жалко за нас. Макар не бива. Човек, не воля да си стеглиш да с мен да играеш, защото аз тук сам не струвам. Изтегли ти, защото моят отбор не струва. Хайде, аз казвам си вземи пайтия. Да, се изтеглим да чакам 2 часа. Мани? Те само да стане. Той е дет му остава на топа. Аз пъш го репорна, боже. Ще го бокна, то ще го... Таква грозна. Аз го псувах на български. Ще да не е на английски, че малко така... Да знам какво ще почна да псуват всичките моменти. Оф, човек, тече малък кръв в носа е. Лигата е по-важна. Лигата е по-важна. Геймърските игри май са по-важни от здравето ни. Разбира се. Просто. Меня си остава тук. Давай. Някой ме гони! Амале! Не знаеш, че ти... Някой ме гони! Ой, то кое ни бое, бе, седи на друго от тръпа. Пала тротинетката и ида. Мали, там какво става? Ако мога да идеш до Перник. Спокойно, мен нищо не ме бърка, мали и тия двамата от моя. Искам да убия. Те вълци ли са кучета или какво е това? Боква, бе, Чочо! Айде, Чочо се включи. Абе, направо. То папагал ще ми изкара нервица. Тук ще ни таковат. Я захи, мале! Айде! Я захи, следващото клипче ще как си строим къща. Да. Надявам се първият ни клип много да не ви е... Съжалявам, ако не ви е харесало. Ние сме си такива. Да. Мали, аз съм сама на мид. Мали да всичките. За война сам. Първи клип аз още дори... Нека, ако искате и тя ще ви каже... Дори не знам какво е, как да се направя интро, даже не знам. Това по моята част. Да, бе. Да, ако успея да го инсталирам въобще. Какво ми става, човек? Аз нещо много се развалих.
Край, то ме разбива. И ако някой може да ми обясни как се играе Dota 2. О, човек, аз ти казах, инсталирай си и ще разбереш какво. Добре, айде, сега ще влезем в стрим и ще си изтеглим, айде. Чакай първо клипа. Да си. Ами аз само се разхождам, Айде, пак там да има нещо. Това добре, отиваме към... Мале, то моля да толкова малумен. Нашия човек се опитва да убие мен. Към... Как да не го... Катакомбите отиваме. Не знам какво катакомба, но... Не, то мици. Не, то ще ми вземе кила. Ти как ще знаеш като не играеш? Приручан си. Така... Чек, не добре се, изтегли мини... стигни до 6-то ниво, не добре ние двете да си играем, защото аз сама никога няма да се справя. Човек, по-добре си изтегли лигата. Да, лигата да чакам... На Сашко му се тегли цял ден, какво очакваш? Мали... Цял ден, ти каза 2 часа, бе! Цял ден, моите се тегли 2 часа. Цял ден са теглила. Като сме я пуснали в 1, чак вечерта в 1. Това компютъра гаснал ли изобщо? Не, моя как? Значи, Дани, дете ме накара да си изтегла кофето, неговата са теглила 2 часа. Обаче моята са теглила, значи в 6 часа сутринта съм изправил. Така, хора, опитваме се да победиме, но както винаги умираме, защото те са големи гадове. И аз мисля да спра да играя тази игра, защото не ме бива изобщо. Човек играе, почвам си клип, мале, те ме нападат тук, тия гадват всякъде. Аз съм Шивана, да я nothing before me. Добре, мали, то ми... Който ще снимам с един приятел на тази игра, Да. това е 35 ниво, даже повече, ще може да хелфа, да помага. Кой ме убия до идеята, кой е то простак? Как простак, бе? Не бе, тук един ма кил на бе. О, боже. Няма е простак, да. Ей. Ти, нищо аз не го познавам, какво да искаш да кажеш? Абе, не го наречи простак, защото... Чакай, не съм го нарекла. Не си. Че може да е, не го познавам. Тайланд аз се запозна с него. Ще е много интересно. Да, бе, те ще станат първи дружки, мани. Да знаеш. И аз така мислях. Аз събрах си купа хидра. И сега няма за това. Така, хора, трябва бързо да отваряме инвентара. Мале, всичко ми е за поправка, мани, няма да се връщам. Добре, нашите нами да направо ги... Къде беше кобача? Един Господ знае в момента къде е кобач, ти се забих в стената. Те са бъгнах. Снимай как играят кючек. Ревнувам на хората, които имат дракони. Мале, колко хора. Или завиждаш? Не също май. Тук какво става, бе? Аз си бех, иска да взема акаунт на League of Legends, който струва 65 лева, мале, като го видях, просто оплаши. Па и не ми харесва името, тъй че... Също не знам на лигата, мисля, че не мога да смени име. Не съм толкова запознато. На 12 лева съм. Ниво. Мишката ми спира, човек, трябва да сме на батериите. Така, хора, подобрихме всичко. Нападай ги, бяг. Това ми беше. Трети умиране. Какво направих, бе? Ти ще почна да ги псувам вече, не става така. То пък никой не иска ми помогне. Така, нашия отбор са... Мен окото ми е станало майче, не знам. Аз им чувствам, че ми тече кръв в носа и май е вярно, ма. Като ми свърши лигата, ще проверя. До мен си има кръв,
ръчките, така че... Къде тук, къде, ма... Сега трябва ми две ръце да работят, тъй че... Малко така. Не си включих картата и не знам къде хода. Добре, да отидем до там, да разберем за какво става въпрос, да поиграме малко и да спирам клипа. Барон. Това барона с... О, мале, какво тъмно стана. Къде е? Е, навън, да. Така, да. Ти като не иска да идеш на вечер с нас. Не искам. И каквото 1 часа не иска съм. Добре, бе, идвам, бе, да пускаме се да го отрепем, бе. Нали, значи си пускаме, ри, направо... Мой бам. Айде. Сама май си окива, ма. Мале, то ще ме убия. Барон ли, как се твоето и... Трябва да се ефна, да се пусна пака, бе. Да поне да си го взема. И... четвърто място. Аз съм нуб. Какво е това, бе? Аз. Къде ме видя? Извинете за това прекъсване. Какво направи? Звънят ми. По скайпа ли? Да. Кой да позная? Не. Това кулата ме зас. Хайде бе, миньони, тичайте бе. Но сте пак. Тая кула такава си остане. То после гладна в приятели. Помага ми много. Хайде. Умряхме, хора. Искам. Се съживиш пак. Не можеш. Не мога. И кулата отиде от Шивана. Мой милост. Сега ако е бутна втората кула, направо съм някакво про. Ама то няма не помага бе, брат. Добре, хора, мога да използвах отвъдници. Съжалявам за това, но просто не ми заразхожа толкова Мале, 2 кули бутнах. много. Добре, тук има скелети 13 ниво. Може да ги бием тех. Добре, той от моят отбор ма бие мен, виждали си така го бои. Той не може, не. Разбихме, по-добре се предават. Аз така я килвам, направо почвам. Няма фарма нищо, никой. Тук ерове. Отидох си, заминах си. Добре, хора, като виждам как ни убиват. Хайде играй бе, какво да ме малко си изложиш ти? Ей, Ние аз тук си излагам това, колко снимам, човек ми се смее всеки. 4 умиране на 2 килото. тук хората на мен ще ми се пукнат от смех, мани. Не, бихме ги. Готово. Това беше най-лесно. Не, били сме в 18-та минута, човек, и аз сама си пробих пътя през мид. Това някога не се случва. Викторе, бих. Толкова бързо. Добре си играм още една игра, да видим докъде ще стигнем и приключвам клипа. Колко са кратките игри? По-кратки на мен седим да ме трепат, мани. Не, по принцип, колко време продължи една игра. Не, то не е за време. Той тук не е за време, обаче един играл 5 часа, може да си представиш. Ти да играш 5 часа ли? То беше 4 часа, когато го видях. Къде беше то? Добре, хора. Това ще било този клип. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и чао!